Ска помощ, опитва се да остане на терена, да бъде активен в играта. Дълго подаване междувременно на Минчев, е грешка на Михаил Венков и Иван Коконов е спрян от... А ние виждаме как се стигна до положението от преди няколко минути. Венков не можа да отиграе добре топката при поемането, при опита да обработи. Той я направи удобна за Иван Коконов, но следеше внимателно. Николов е подаването от тъча. Николов отклони топката. Тя попадна в Йордан Тодоров. Пак на Матуко Лебели този път вече с крака насочва в наказателно поле. Изстрел на Георги Илиев. Георги Кабаков, видяхте за миг наказаните Станислав Генчев и Асен Георгиев. Минчев. Това Николов. Този път е много добра намеса и се получава изглеждащо подаване за куриер в ляво от него. Тича и Георги Илиев. Куриер обаче предпочете сам да завърши това нападение. А и честно казано, бе трудно да насочи топката към Георги Илиев. Такава комбинация ми се струваше сложна за осъществяване. Имайки предвид, че трима в сини екипи успяха да се върнат, да се прегрупират. Георги Ангелов иначе покри за Сарата. Той вероятно и не очакваше, че Пламен Николов ще изчисти по подобен начин от краката на Иван Минчев и ще се получи тази комбинация. Мичев и Минчев комбинираха. Иван Коконов добре излежа тук перспективата в атаката на Монтана. Забави се обаче с подаването Иван Коконов към Сергей Георгиев. Сега пасна Георгиев към Коконов и това е гол! 1-0 се организира в защита. Ето тук си признавам, че ми се струваше, че е изпуснат момента за нещо по-интересно от страна на Монтана, но включването на Оливие Боне, двойното подаване, което направиха той и Сергей Георгиев, бе това, което върна остротата в атаката на домакините. И в крайна сметка Иван Коконов успя да се разпише в 28-та минута. Монтана, Черно море, 1-0. Докато беше в Черно море, Иван Коконов записа 57 мача и 8 гола, за тима в А група. Сега шанс обаче за Райков и това е 1-1. Ето го подаването от страна на Михаил Венков към Симеон Райков и попадението, което бе реализирано. Не, извинете, на Тодор Паланков бе този пас. Георги Ангелов. Христо Иванов. Към кого ще избере да хвърли топката от тъчна му тук Колибали. За Пламен Николов. Успя той да насочи с глава към Георги Илиев. Ще има ли удар към вратата на Христо Иванов? Владислав Романов с гръб към вратата. Опита се да... От Иван Коконов. Да видим тук дали имаше задържане от страна на Йордан Тодоров срещу Владислав Романов. Категорично. И се вижда много ясно, че... В... Отбрана. А пък Асимео Ряков сякаш удари Христофор Хупчев. Какво се случи между двамата? Райков е разперил ръце, за да каже, че Хупчев симулира. 2 минути продължение на първата част. Претенциите на Хупчев са, че е бил настъпан от Асимео Райков. Нутното поле на Черно море. Дълго подаване след това към Симеон Райков, който изравни резултата за Черно море. Надбяга сега Христофор Хупчев, така както и при попадението, когато Иван Минчев. Прекрасно подаване към Иван Коконов. Ще бъде ли това 2-1? Спасяване на Китанов. Шанс за Иван Стоянов. 2-1. Чудесно бе подаването на Иван Минчев към Иван Коконов. Спасяването на Китанов. Нямаше обаче никой, който да е по-близо до Иван Стоянов. И това означава нова преднина за Монтана. 2-1 на стадион. Клок за Михаил Венков. Центриране на Венков. Добро подаване е това. Паланков обаче се размина с топката. Тотално бе забравен от Иван Минчев. 3-3 в момента са футболистите на Монтана и на Черно море. Пас към Владимир Минчев и ударът му е блокиран. Недобро подаване за Оливие Боне. Петър Атанасов ще се появи на терена. Удар с глава на Сергей Георгиев. Спасяване на Георги Китанов. И сега шанс за Иван Минчев. Това вече няма как да бъде про... Да видим. Да. Имахме подобен казус от преки свободни удари. Райков сега се опитва. Скорошни победи на Монтана срещу Черно море. Съперникът завършва с човек по-малко. Фал тук пък на Бакари срещу Йордан Тодоров. Фал всъщност реакция, т.е. с това, което Бакари направи след картона, започва да се държи за главата, да сякаш и да правя реплики. Ето го това изблъскваната страна на Бакари към Йордан Тодоров. Определено пък защитникът му тук да отдели Емил Велев от четвъртия
Отстрани ще седя и това е сигнал на Георги Кърков. Нека видим, имаше ли изобщо основание да бъде отсъдено нарушение. Ето къде играе с топката Пламен Николов. Изобщо пък нямаше след това съприкосновение на Георги Ангелов с топката. Той фаулира Пламен Николов. Да, това е дуспа. Препънат бе Пламен Николов, а той бе стъп. Матиас Куриор срещу Христо Иванов и това е гол. 2 на 2. Това означава, че той участва в почти половината попадение на тима си. В 15 от 32 отбелязани. Нямаше шанс за Христо Иванов. Реакцията и на Никола Спасов. Играта продължава. Пас на Петър Атанасов към Иван Минчев. Той за Иван Коконов. Изстрел на Коконов и това ще бъде гол! Получи се подаване към Атанас Илиев. Но още веднъж по... Ето го паса към Иван Коконов. Има засара на Атанас Илиев. Така че неоснователни са тези претенции. Клок. Сбърка обаче Марк Лок. Петър Атанасов е на път да се възползва тази грешка. Центриране на Петър Атанасов. Колибали! Атанасов! Гледаме ситуацията. Ето е грешката на Марк Лок. Дори посегна с ръце. Претендираха домакините от Монтана за нарушението. Огромна грешка на Мамуту Колибали, от която се възползва Атанас Илиев, за да се разпише за пети път от началото на сезона в Агро.